Здравейте хора, аз съм Monsterman 46 и Скоби Ники Файт и да започваме втория епизод от нашата поредичка. И аз пак съм тук. Да, Nightmare, It's Nightmare PvP, там става на ЛНЦ. Ако мога да... Не, как да убием някой с тази рънка, ама... Дупка ли тук или? Зависи. Това сир крашеват. Сравняли малко на халето. Ако ме прасни път бата, направо ще му да запълним. Гледай го, брат! И аз ще Ще умирам, брат. Няма умрати ли си? остана на две, брат. Бате, кафето меч, бе. Нямаш манджа. Какво? Нямаш манджа. Имам манджа. О, what? Той какво ме беше праснал отзад, брат, направо си. Тук му останеме, ле. О, попкорна гълтавата. Тогава и аз гълтам по тази лойка. Те ти им ли стия? Да. Много Ти си яко. бил сябъл. По-добре скачи дупка. Ти ли си? Ние ще направим Нали ще ме, да. Помни ги бахти тъшаците. Помни какво се лигава, бата. Фризато го страх, бата, да мръдне. Защото му чупа главата. Попкорна само трябваше да имаш фарма, че... Скачи дупката под някакво спрема, брат. Тя почнаха ли се, брат? Не спали за да видим... Не, бе, брат. Уния се почнаха да направят. И успра леко да излезеш. Моето момче. Не знаеш, че има фармаме. Да, нали знаеш, че е на 6 хъпа, бат. Ама ти беше взел почти. Да, знам. Бате, не ми е удобно, а ти правиш някакви шивани настройки, бате, и се малко ще... На 95 фолата. Опа. Това съм клипа, че без диска клипна от сервера. И отново сме тук. Отъв, какво се случи просто? Как клепнах без диска? Така. Гледай така, какво по-странно е някакво. А? Така ли? Да. Така е някакво по-гадно. Какво викаш? Викам така е някакво по-гадно. Да, но по другия начин пък не е удобно. И направи си го как ти беше на 95 фола. Не на 86. А така. Това не е реално, брат! Пожех да се лигава. Сега идваме. И отново сме тук след яките фейлове. Да. Не, лате, то фриз направо, лате. Че ще му излезне през носа това да го направи. Трябваше да имаш фарма вече. Попкорна, ма това е фулка. Теди беге. Много ме кефи си ръкаш, като тръгнем да се бие с... Гледай сега, Теди БГ, ако още хакер носи с кеф. Всички дупкали, бе? Да. Те са за аутим. Сир краш, попкорн. Теди не знам. Да. Не, да. Сега виж как ще се почна. Ти имаш се почна. Аре, спи. Къде други изпиват. Аре, то скача. То скочи ли, бе? То ще взема, бат. Лаги му! Трябва да ти ухича. Още има! Да, GG са. Не се обръщай. Аз не видях някой да има за тебе. Да, идват. Ти го видя, ли? Май ще се наложи да... Те са за тебе. Нали? Сутринта
Не, сте били тимсон. То по отдела, брат. Я виж, какво ти пише на Бате, тия сега ти... ти чата. Прото единичка. Я цъкни ти там. Я цъкни та. Какво ти пише? Абе, то Зухов. Добре, тук добре ги взехме. Добре, взехме единия по-точно. Даже не са ме хитнали. То с нещо или му лагне, или не никаква идея. Или е нупче. Добре го взехме. Ти трябва малко еранки и про единици и про двойки да събираш. Да, му скачаме. Про 3. Добре се получава за сега. Ако може да убием и Фриза, ще е супер. Ма, както и да е, добре. Чакаме някой да скочи и сме на път и ние. Крипчето. Ако скочи вратле си краш, ще ме изнесе с гащите. Не виждам смисъл. Крипбеге ли? Зухов, какво ще е? Не, това Крипбеге е печага. Май или пия... То пак ще скача. Пак пие. Или не пие? Нека спие да. Спи. Пиши ли се сделане на мотивира? Не е лошо. То си има някаква надежда, че няма добре. Да, перфектно просто. Той има и... Не, ставаме ле, брат! Биеме по сиркраш, биеме. Взехме ли някаква част? Не. Да, те. Скачи като мога събъл. И да, това бах тъпото. Нямате сшиваните фулки се праскат долът. Аз ако си имах някакъв тим... Свестен. Преди Регора играеше... Да, преди с Регора си късахме. Да, вивата бата ни дигна всички. Перфектно се получава. Свършиха ми скъпаните айронки. Направим някаква каскават. Сега ще ги късаш, ама те долу ти има. Абе, защо всички хелпари вече нещо почнаха много се правят? Сега крипа и елит. Вижу. Прави се на важен човек. И нека скочим за последен път. Да им дали ще се получи нещо. Долу ме става живот. Право ме страх да скоча. Нека направо ме страх да скочи и са скачи. Те ще ме потрепат, бат. Нека ще побърка. Не. Чуй се открива. Поедам сега Джуно. Снайпер тайгър. Той е малко, Да. Той скача долу. Вижте къде? къде се мали. От комода нещо. Той е едно хилът, бе! Снайпер тайгър, биме по снайпер тайгъра. 9 Пръсна го. И фризето се облече му едното нещо, аз съм умрел. Пръсна го. Така. Ето лъко мене това, за това говориме. Добре, тук супер. Добре, ама ако може да се измъкнем с тия айтемчета, ще е супер. Добре. Тук направо ги размазахме снайпер тайгъра. Опита да пръсне хилтки да се измъкне, ама нещо не му се получи. На момчето. Не. И да, това беше от този клип. И да, абонирайте се, коментирайте, лайквайте клипа и продължаваме за следващия клип. And I can't wait so we can break apart the hit.